Здравейте, аз съм доктор Шах, инвазивен ангиолог. Познавате ме добре. През годините изградихме силна връзка, основана на грижа, професионализъм и индивидуален подход към всеки пациент. Днес правя важна крачка напред. Създадох медицински център от най-висок клас, в който на едно място ще получавате комплексна грижа, съвременна апаратура и екип от най-утвърдени специалисти. Това е място с широки възможности, висок стандарт и вниманието, на който винаги сте разчитали. Вярвам, че добрата медицина започва с доверие и вашето здраве е моята лична кауза.